Абе, няма вятър, а? Тебе не ти трябва такова дъска, бе, ти може да си летиш това. Ти може да си летиш, бе, брат. Дръж, дръж. Няма никаква тяга, чакай само да го закарам. Значи трябва да е право, виж. Не, аз. С двете. Абе, то е много готино. Дръж, дръж. Нямаш тяга, смисъл. Нямаш, ама от време на време имаш. Охо! Знаеш какво, дръж ми го малко, че ми грее много слънцето. Ай ми сенка!